Общо 4 бяха точките, включени в дневния ред на общото събрание на Асоциацията по ВИК във Враца. Две от тях касаеха приемане на финансовата рамка за 2017 година и отчета за изпълнение на бюджета за миналата година. Точка 3 от дневния ред беше свързана с отчет за дейността на Асоциацията в региона през 2016 година. Реализираното в тази насока беше обобщено от главния секретар Петя Донова. През отчетната година в асоциацията бе проведена конкурсна процедура за заемане на длъжността финансов експерт, с което капацитета от специалисти се запълни. Бяха проведени 4 заседания на общото събрание на асоциацията, от общо свикани 5. Всички задачи и поставени цели бяха изпълнени с необходимия професионализъм и за пореден път асоциацията по ВИК Враца е на челна позиция в страната ни. Като точка 4 в дневния ред бе прият годишния финансов отчет за 2016 година. По време на срещата бе обсъдено и прехвърлянето на собствеността върху съоръженията на общините и държавата. В хода на разговора стана ясно, че предстои още едно извънредно събрание, на което да се разяснят подробности около счетоводяване на активите. Това е последният етап от реформата в ВИК сектора.